Вътре в къщата е меко и топло. Вън на двора е хладно и остро. Щурците нижат настървено последни синци по герданчето на лято уморено. Морени есенни бавно състичат като каменни сълзи по градта на Витоша, хилядопесенно унесена. Поли златни стара планина развява, завети на герои величави тя до нас довява. Морето наднича отдалече, щето да ни рече: България е златен мегдан, за все нас от векове създан. Тропайте хорото, разгърнете кросното, разпръснете зърното, развейте знаменото, посейте доброто. О! Ние сме и старото, ние сме и новото, хладното и острото, мекото и топлото, но завинаги вълшебното.